Една продукция на Music Fan Production. Поздрав за Краси Галев и братя Михайлови. Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги яде отвътре. Братя Михайлови са на мнение, че за завистливите няма място тука! Хей! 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 Краси Галев казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чувъркат моите 5. По-далеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Краси Галев казва: по-далеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Music Fan Production. Фамилия Михайлови са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Краси Галев казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Краси Галев казва: пейката моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. По-далеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, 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 хайде! Братя Михайлови ви казват: дразнете се още. Злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Михайлови как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Братя Михайлови казват: по-далеч от нас. Хайде, хайде, хайде! Чупката! Злобари, хайде!